честита победа на напред със Сиракуза в първата шестица. Коментарите за мача. Заслужена победа. Надиграхме на 100% отборната. Казахме, може би, много по-мобилизирани от тях. Трябваше смисъл да зарадваме тези фенове, които бяха дошли днес, и тези, които не успяха да дойдат, защото капацитетът е на такъв на стадиона. И мисля, че се получи доста здрав матч. Излезнахме и крайни победители, което ни беше главната цел. Но излезнахме напълно необранени. Това мога да ви го заявя на 100%. Можем ли да кажем, че спекулациите още повече ви мобилизираха, че ЦСКА няма да играе, че от вас не зависи това? Не, няма как. Четеме нещо, но това излиза и влиза в другото. Мисля, това няма как да. Напротив, това ни амбицира още повече да покажем, че може да играем един красив футбол. Излизате като че ли променени от есента, 3 мача, 3 победи, не сте допуснали и гол. Амбициите какви са сега пред Ботев в първата шестица? Това се говори вече след почивката, която ни дадем. Сряда ще седнем, вечер на трези глави ще седнем, ще говори треньора, ще каже от тук нататък какво следва и тази вечер ще се забавляваме заслужено. Треньора, може ли по съдействие на Емоцията споменат този трип? Имате ли сили за това? Това, щом той го е казал, значи навеждаме главите, стискаме ушите и сърце и дупе. Виждам, че си носиш манелката, какво ще подариш? Да, обещани са на мои близки приятели и обещах така, че ако ми зарадваме с победа и ще ги подаря.